Една мечта, един човек, едно начало. Там, в най-слънчевата част на България, там, където природата възвеличава таинствено лозята и събира истината грозд по грозд. Теруарът е есенцията на големите вина. Теруарът е всичко и нищо. Всичко, защото без него нищо не е възможно. И нищо, защото се разкрива единствено чрез нашия труд. Катържина Естейт е класически тип винарска изба със собствени лозя, изградена на площ от 24 248 квадратни метра. Концепцията за избата е разработена с идеята за максимално разкриване на теруара и особеностите на региона. Намира се в землището на село Мезек и град Свиленград, между българската и гръцката граница, в подножието на източните Родопи. Районът е известен със своята древна история и традиции. Лозарството и винарството са заемали важно място в бита и културата на траки, римляни и българи, живеещи по тези земи. Разположението на лозовия масив, покриващ площ от 3650 декара, е в най-добрия за отглеждане на качествено грозде български регион. Умерено континенталният климат, характеризиращ се с горещо и сухо лято, мека и топла зима, благоприятства за развитието на лозовите насаждения, посадени върху песъчливи, песъчливо-глинести и глинесто-варовикови почви. Сортовият състав на лозето се състои от Каберне Совиньон, Мерло, Каберне Фрон, Сира, Маврут, Шардоне, Совиньон Блан, Вионие, като експериментално се отглеждат Малбек и Темпраньо. Гъстотата на лозето е 413 лозички за декар, а добивът не надвишава 300 кг от декар. Още 2000 декара нови лозови насаждения са изградени в село Белица, община Любимец. Целта, която си поставя амбициозният и всеотдаен екип на Катържина Естейт, включващ авторитетни български енолози и международно признати консултанти, е да наложи избата като престижен производител на вина, посланици на новото българско качество. През 2007 година успешно бе въведена системата ISO 9001-2001. В Катържина Естейт се преработват приблизително 1600 тона грозде, като винифицирането се извършва в 10 и 15 тонни съдове от нераждаема стомана и 400 литрови бъчви от френски дъб. Вината отлежават в 225 литрови нови френски дъбови бъчви. Избата се състои от 3 свързани помежду си корпуса, като разположението на сградите е замислено в съответствие с технологичните процеси и е в пълна хармония с характерните за района природни дадености.
Катържина Естейт разполага с отделение ферментация за бели и червени вина, състоящо се от 132 ферментатора инокс и обем 10-15 кубически метра. Експериментално климатизирано отделение за микровинификация с капацитет 600 френски дъбови бъчви и възможност за поддържане на необходимите условия за технологичния процес. Отделение купажиране и стабилизация. Изба за съзряване на вината в бъчви, проектирана за 2000 френски дъбови бъчви и естествено поддържане на оптимални условия за съзряване. Подземен тунел за отлежаване на вината в бутилки, отделение бутилиране, ресторант за гостите на избата. Интересна особеност на Катържина Естейт е нейното местоположение в бившия граничен клон, разделящ България от Гърция в югоизточната част на страната. Тази ивица земя, лишена от човешка дейност през последните 40 години на миналия век, както и уменията на амбициозния екип на избата, осигуряват създаването на изключителни вина с голям потенциал и тяхната успешна конкуренция със световните винени образци. Размерът на инвестициите в изграждането на модерната винарска изба възлизат на 12 милиона евро и са разкрити над 500 работни места. Много скоро ще влязат в действие ресторант и хотел, които да посрещат всички гости в съчетание с концепцията за развитие на винения туризъм в имението. Катържина Естейт е реален мост между виното и изкуството и вдъхновение в творчеството на всеки, който е усетил уханието на лозовите и масиви и е отпил от винените елексири на избата. Кой би повярвал, че в толкова малко място може да се помести цялата Вселена? Добре дошли в Катържина Естейт.